Слава Исус! Само за това, което е Той е, ще завърша с една инструментална такава мелодия. Може да седнете. Тя е от един все още неиздаден албум, върху който работя в момента. Казва се Отражение на Неговата слава. И вие знаете, че ние сме, всъщност не знам дали знаете, но ние сме преподаватели в музикалното училище в Плевен. И когато един преподавател се опитва да предаде един талант на някого, той прави всичко възможно за това ученикът му да стане много добър. И аз имам нещо, което искам да го споделя тук днес с вас, тъй като най-великото нещо е, когато един ученик стане по-добър от учителя си. Тук във вашата църква има една жена, която стои там на вратата, Таня. Нейният син е по-добър от мен. Халелуя! И аз се надявам някой от следващите пъти, когато той се дойде, защото той не е в България, да дойде тук в църквата и да ви посвири той. Мисля, че може да се случи това нещо. Нека сега да пуснем последното парче, с това свършваме нашата концертна част. После ще видим какво ще правим. Thank you.
Къде е дисплейчето? Как разбираш колко да го опъдиш? А, има и чертички, вие не ги виждате, ама те са тук. Как става това чудо? Не мога да разбера. Страхотно. Много сме благословени, Венко. Гледай да ни послужиш с Божията слава. Успяхме да включи техника. Имам предвид микрофона тук. Чува ли се? Окей, благодаря. Да, се наложи. По принцип не съм много религиозен, но... В такива моменти имам нужда нещо, на което да си сложа Библията. И колко от вас имам Библии с вас? Готови ли сте за нещо благословено тая сутрин? Когато днес чуеме с някой човек, какво казваме? Христос възкресе! Слава Господе! Какво ще кажете за боядисването на яйцата? Християните боядисват ли яйца или не боядисват? Искам да отворим библиите си на... Всъщност не знам къде да отворим днес. Цялото Божие Слово говори за това, което Христос направи на кръста. И ако започнем от Битие и стигнем до Откровение, в никакъв случай никъде няма да сгрешим за ден като днешния. Аз искам да погледнем за момент в Матей 28 глава. Там има любими стихове на много християни. Там се случи нещо велико и Библията ни казва относно живота на Христос, че Той беше роден, от Святия Дух и беше роден от жена. Това направи Христос едновременно 100% Бог и в същото време 100% човек. Когато Той отиде на кръста, това, което се случи на кръста, беше, че Той беше убит по един ужасяващ начин. Гледахме кадри тук в началото. Беше измъчван, беше бит заради нас и беше умъртвен по ужасяващ начин. Беше умъртвен човека, Исус Христос. Това, което се случи, беше в петък. Библията казва, че Исус Христос, този, който беше 100% Бог, беше умъртвен, убит и след това беше завлечен до най-дълбокото място на ада. След това дойде съботата. И беше време на тишина. Вчерашния ден си мислих за тая тишина. Тишина, в която много от учениците се чудеха какво става. Те очакваха да видят Христос да царува, всъщност Той беше убит. Тишина, в която някои загубиха вярата си. Тишина, в която някои загубиха надеждата си. Предстоеше обаче най-добро. Този петък аз имах рожден ден. Преди два дена. И направих юбилей. 25 евро. Исках да отида да празнувам и тогава ми се обадиха някои познати християни и ми казаха: Венко, Венко, много те съжаляваме. И аз казах: защо? Ми защото точно в петък, на разпети петък, ще трябва да си празнуваш рождения ден. И аз в първия момент нещо ме удари, така рекох: о, верно бе, как можа да ми се отцели рождения ден и той юбилея точно на разпети петък.
И тогава вътре в мен дойде нещо друго. Чакай малко, бе. Да не би сега да го разпъваме Христос. Той беше разпънат на кръста при повече от 2000 години. Библията казва, че ние точно сега не трябва да го разпъваме отново. Така че в петък, на разпети петък, християните сега не плачат. Те се радват и празнуват. Амин? И после дойде неделята. Не след петък. След петък дойде събота, после дойде неделята. И в неделята, в 28-та глава, отначало се казва така, когато мина събота, при разсъмването на първия ден от седмицата дойдоха Мария Магдалена и другата Мария да видят гроба. И ето стана голям трус. Също ангел от Господа слезе от небето и пристъпи да отмести камъка и седна на него. Изгледът му беше като светкавица и облеклото му бяло като сняг. И от страха си от него стражарите трепереха и станаха като мъртви. А ангелът проговори, като каза на жените: «Вие не се бойте, защото аз знам, че търсите разпнатия Исус. Няма го тука. Защото възкръсна, както и рече, елате и вижте мястото, където е лежал Господ. И сега идете бързо да кажете на учениците му, че е възкръснал от мъртвите. И ето, той отива преди вас в Галилея. Там ще го видите». Слава на Господа! Много харесвам Божието Слово, защото Бог ни е показвал ситуации, в които можем да видим много интересно чувство за хумор. Например, ангелът слиза, отмества камъка и после сяда върху него. Да гледа синира на тия дет, че дойдат. Вижте, ангелът се радваше на това, което се беше случило. Той беше запознат малко преди хората. Обаче, когато те дойдоха, той каза: «Знам кого търсите, обаче го няма тука». И представете си, отивате някъде, да речем следващата седмица, идвате тука на църква, качвате се горе и гледате: «А, няма никой». Нали? И тук на вратата стои един ангел и казва: «Знам кого търсите, няма ги тука». Би било ужасно да го изпитате това нещо. Обаче спасение от тая работа. Мисля, че днес ще поговорим малко за това. Обещах да бъда кратък, така че съм си приготвил 5 листа. Човекът и греха бяха две различни неща. Когато Бог създаде човека, Адам и Ева, човекът не знаеше какво е грях. Това, което се случи, беше, че човекът беше създаден, за да живее завинаги в Божието присъствие. Човекът беше създаден да бъде приятел на Бога, да бъдат винаги заедно. Човекът не познаваше думи, някои думи, като например зло. Човекът не познаваше думата смърт. Човекът не познаваше думата грях, омраза, завист, злоба. Човекът не познаваше тези думи. Тогава обаче имаше един измамник. Библията го нарича змия, но може да употребите всички лоши животни, за които се сетите. И човекът беше измамен, като измамник.